Ти си любовта, която търсиш. Най-дълбоката истина е тази: не търсиш съблазняване, когато си любов. Когато си свързан с себе си, не се нуждаеш от одобрение, доказателства или игра. Ти вече си източник. От теб зависи какво ще излъчваш и какво ще привлечеш. Любовта не идва, за да те направи цял. Тя идва, когато си достатъчен, когато се уважаваш, когато се върнеш у дома, в сърцето си. Когато спреш да гониш, започваш да привличаш. Когато спреш да се доказваш, започваш да излъчваш сила. Когато започнеш да се обичаш, животът ти отразява това във всичко. Всяко чувство на «не съм достатъчен» е покана. Покана да се спреш, да се усетиш, да се обичаш. Задай си въпроса: ако се обичах истински, как бих се отнесъл към себе си днес? После направи точно това: излъчвам любов, стабилност и истина. И привличам всичко, което е в резонанс с това. Въпрос към теб: а ти какво търсиш в любовта? Спасение или споделяне? Какво би се променило, ако започнеш да бъдеш любовта, която търсиш?